Така, здравейте! Тази история се случи... Нямам точна представа кога се случи това нещо. Мисля, че преди 2-3 месеца се случи. Може и повече, да. Сега, намесена и братовчетка ми, който няма да споменавам имена, но вие я знаете сигурно, дейли клипчето, когато бяхме в село. Сега, нали знаете, че ние с нея много обичаме, когато отиваме на село, да се разхождаме из селото. То е доста голямо. Насякъде има разни дървета, работи, гори. Е много интересно, въпреки че е село. Сега, един ден просто решихме да се разхождаме из селото. И нали ние си знаем на къде отиваме. Тоест не знаем на къде отиваме. И си вървим ние. И виждаме разни решетки, работи там. И викаме, от тук ще се ориентираме. Имаше едно много голямо поле. Сега, ние казахме на баба ни, че отиваме. И тя вика, окей, отидете. Няма нищо притеснително, окей. Много пъти сте обикаляли. Пък ние като тръгнем да обикаляме по 2-3 часа максимум. Минимум. Това е супер къса. Минимум обикаляме по 2-3 часа. И е много забавно. Разхождаме се навсякъде и после се връщаме, разбира се. Това ме навява на още един спомен, когато намерихме едно куче, което ни подгони. What the fuck? В селото. Говоря не за оная историйка с кучето, където ме подгони с едно друго момче, което си купувахме закуски. Да, това е отделна история, може да ви я разкажа някой друг път. Да, разхождахме се ние и видяхме, че има някакви мрежи, нали? Мрежи са опънали навсякъде из полето. Има едно много голямо поле и отдолу се вижда целия град, цялото село. И е много красиво, наистина. Ние окей, ще се ориентираме тук, по тези мрежи. И моята братовчетка, вече знаете името, но няма да го казвам все пак. Моята братовчетка реши, айде да се разхождаме там, ще се ориентираме тук. И окей, отидохме на полето. Имаше разни крави, коне, всичко имаше. Някакви животни се отдаха от храсти, просто беше странно, леко странно. Имаше някакви побити камъни отдолу, така пробиват. Така, отдолу. И викам, what? Какво е това за бога? И решихме да се разходим малко повече, да погледнем малко повечко. И видяхме за какво стана въпрос. И точно когато решихме да се връщаме вече, не можахме да намерим пътя. Да, представете си колко сме неориентирани, за да не може да видим тази голяма мрежа огромна, която заобикаляше цялото поле. Да, сега ще ви обясня какво става. Да, имаше няколко пътчета, от които аз казах, нека да тръгнем по този с горичката. Тя ми каза, не, искаме да минем от този с деца поръсни листата, примерно, отгоре. Не от горичката, отдолу, ами отгоре. И аз викам, окей, отиваме. Обаче там още повече започнахме да се губим. И то се стъмняваше, хора. И ние не знаехме какво да правим просто. И накрая реших да й кажа, айде да минем по този път. Защото от своите глупости въобще... И тя почна да крещи. Помощ! Помощ! Сега като се сетаме, беше много забавно цялата тази ситуация. Но също така е много страшно, защото тъкмо се стъмняваше и ако не можем да намерим за 10 минути пътя, ще да стане тъмно и просто, да. Нещо такова се случи. Тогава аз викам, айде да минем от този път с гората и тя ми вика, не, много е тъмно, много е гадно, страшно тук. И аз викам, нали ти казвам, че от тук е правилния път, бе? И минахме, окей. Имаше дървета. Много дървета. Покрай тези дървета имаше една река. Отидохме долу на реката да търсим пътя. И какво? Още повече се загубихме. Накрая, обаче, минахме през едно леко пътче, така
нещо средно, как да ви кажа сега, 50-60 сантиметра и оттам намерихме пътя. И беше много странна история. Пребрахме се, пребаваме и тя ни вика: колко пъти вече, бе? Колко пъти ви се случило? Обикаляте тук и ние викаме: ама ние се изгубихме. И те още повече почнаха да ни се карат, защото нали, какво правим ние там, за Бога? Защо сме се изгубили? Да, като цяло това беше от тази история. Ако искате още истории, дайте един лайк, коментирайте, абонирайте се и чао! Между другото, може да се запишете за кастинг за сериала София ден, всеки ден нашия сериал. Ако сте от Карлово е вашия град, искате да купонясвате с нас всеки ден, може да се запишете. Отдолу ми на Фейсбука, бъдете ми покана, ще ви я приема, пишете ми, който иска да се запише. И да, това беше всичко от този клип. Чао!